Аз още в трети клас исках да съм аниматор. Обаче гледах един документален филм, в който Глен Кин разправяше, че една секунда е 24 картинки. И това беше края на аниматорското ми желание. И си казах, комикси, майче са по-малко рисунките. Обаче в последствие разбрах, че са почти толкова. Запалих се още с анимациите 90-те класики на Дисни и по-ранните неща и тогавашните костенурки нинджа и общото всякакъв тип анимация. И естествено като всяко дете гледах по половин ден, по цял ден тези неща и в един момент и като всяко дете рисувах, става разлика, че в някакъв момент хората спират да рисуват, аз просто не спрях. Винаги съм обичала детайла, винаги съм обичала да правя интересни композиции с всякакви материали, било то дигитално или не. Напоследък стана дигитално, преди това не. Обичала съм да работя, винаги съм обичала да работя на малко. В смисъл, на малък формат. Никой не ме е привличал огромното пространство. А комиксът е една ювелирност. То е кадър след кадър след кадър и всичко трябва да е с перфектно излъчена, с перфектна гама, с перфектни детайли така. Когато се запознах с Иван от Грозен, беше на една лекция в надвис и разбрах, че има такова нещо в София изобщо, че има студио за комикси. И реших да почна да тръгна на стаж и да изобщо да правя това. Комикс е нещо много вълшебно, поне за мене. Аз когато бях малка, имах доста трудно детство, в смисъл, че бяхме доста бедни. Тогава телевизията беше черно-бяла, появи се в един момент вече цветна телевизия. Първите детски бяха семейство Флинстоун, семейство Мезга. Помня, че се събирахме в 8:30 вечерта, за да гледаме Флинстоун. В смисъл, почти нямаше детски, но пък имаше списание Дага. И говоря за старата Дага от едно време, преди 20 години, която лично аз съм се учила страшно много от нея. Винаги, когато съм седяла да рисувам комикси, това е било, което ме е вдъхновявало. Другото е, че аз имам плюса да имам сестра, която е родена в чужбина. Съответно, тя е пораснала с чуждестранни издания. Тя също явно е харесала комикси, защото аз наследих нейните колекции от комикси. И също тя е пораснала в Щатите. Съответно, аз съм много повлияна от американските комикси. Като не говоря за Марвел, а за тези от едно време имаше едно списание Мат. И в последствие вече като почнах и да ги рисувам, нещата почнаха да стават много по, от друга гледна точка погледнати, вече професионално, защото човек като почне да изкарва пари с нещо, трябва да се старае то да е готино. Много тежко приемах критика от колеги професионалисти, защото всички бяха по-големи от мене и те очевидно виждаха къде има пропуски. И когато ми се кажеше нещо, го приемах супер криво отвътре, обаче въпреки това си сядах на газа и си извинявам се за тази дума. Сега си разбрах на къде и си рисувах колкото може по-готино. И мисля, че това беше оценено в последствие и така. Като цяло се занимавам с рисуване от
по-сериозно от 4-5 години, нещо такова. Като преди това съм си рисувал просто вкъщи. Не съм завършил някаква по-специална гимназия и така нататък. Но винаги съм си рисувал, понеже съм израснал в такова семейство. Баща ми е художник, и леля ми, войчо ми и така нататък. Тъй, че израснал съм просто в такава среда и винаги съм гледал някакви такива неща да правя. Просто ми е било интересно. Срещнахме се с Сибила на нейния купон всъщност за рождения й ден. И аз почнах да идвам всеки ден да си взимам дискове от нея, защото имаше много анимации. А пък на мен на село ми беше доста трудно да си намеря анимациите, които исках да гледам. Обикновено си ги таковах, поръчвах от някакви хора, където записваха от интернет филми. И обикновено ми ги бъркаха. Бях поръчал на един Атлантида и ми даде боговете сигурно с полудели. Да, просто така се запознахме с Сибила и до месец-два вече бяхме заедно. Аз не исках да основаваме. Нищо. На мен ми беше перфектно просто да съм фриленсър и да си работя и да си взимам пари. Обаче Сибила искаше да издава комикси и то е много дълго и широко цялото това нещо. Искахме да издаваме комикси с едно издателство, не ставаха нещата. Сибила каза, ние ще го издадем и издавахме. Всъщност с Бях започнахме всичко това. След това следващия комикс е Господарите на Вселената, който е доста готов. Съвсем готов е даже. Има само трак от 12 парчета, които са от национален конкурс. Аз лично се занимавам с комикси от 18 години. Започнах някъде на 13-14 години. Професионално вече започнах от 16 годишно да го правя. Първо за вестниците 168 часа и мисля, че Пари плюс, аз вече толкова години минаха. По един клуб списания съм работила. Имаше едно ново издание на списание Дъга, което е по-известно като Новата Дъга. Там фактически се положиха основите на комикса съвременния в България в момента, защото много от хората, които тогава се появиха за пръв път, в последствие вече 10 години по-късно, са на съвсем друго ниво, нещата са много по-професионални и фактически аз имам удобството да работя с тях. Аз за тях го правя. Но тези, които, братле, нещо си мислят такова, това е ето за мен. Така. Тръгни си ти по пътеката, че си на втория бунт. Срещнахме много трудности, защото аз лично съм художник, аниматор съм, не съм бизнесмен, нямах никакви икономически познания, т.е. минахме през абсолютно всички възможни проблеми по създаването на един проект. И претърпяхме доста големи загуби. Моят личен съвет е към всеки, който е решил да прави бизнес, да не тегли заеми от банка, да не взима на заем. Въобще, ако може да не налива и собствени пари в проектите, защото поне в началото нещата са обречени на провал. Важно е да има много търпение, защото нещата се получават. В крайна сметка, може би защото България е малка страна, тук ако някой се задържи повече от 4-5 години в това, което прави, в крайна сметка нещата се получават. Чудя се, накъде ли пътят ще ме отведе.
В момента се работи по близо 22 комикс проекта в Грозен. Всеки е на различен етап. Всичките са за книги с твърда корица, голям формат. Графичната ми новела се казва Червеният род проклятието и се разказва за препятствията на едно малко 11-годишно рижево овчарче в едно българско село, чийто род е прокълнат от селските самодиви и той вече трябва да направи така, че да вдигне проклятието от целия род и да има някакво примирие с самодивите, защото се случват постоянно страшни работи, разболяват се, умират, падат наляво надясно и така нататък. И самата графична новела е малко по-анимационен стил, в смисъл не бягам към реализъм и така нататък. Малко по-стилизирани дизайни на героите. И има две ненормални братовчетки, които са близначки и са братовчетките на главния герой на комикс, който се казва Георги всъщност. И едно въображаемо куче се премотва наляво надясно. И в общи линии това е. Идеите всъщност си ги черпя от моето село, защото като всяко деветдесетарско дете всяко лято съм бил на село при баба и дядо. И понеже селото ми е може би най-хубавото село в България, Дружево се казва. И всъщност те са едни група къщи на високо в планината, не е като стереотипичното село. Всъщност цялата идея тръгна от там, защото много исках, там бабите и дядовците покрай нас, дето живееха, винаги са ми разказали разни истории и легенди и така нататък. И много ми е било интересно, още от малък. Оттам тръгна идеята за Червеният род проклятието. Като всеки един от героите всъщност се казва, всъщност е огледал на един истински човек от това село. Примерно главният герой е като прадядо ми и така нататък. Всички герои просто представляват някой реален образ от селото. Главната идея на моя комикс е идеята за дълга към рода и това, че всички сме отгледани по даден начин, на всички ни е дадено това, което е могло да ни бъде дадено. И съответно ние като израстващи личности трябва да връщаме даденото в даден момент. Или поне да се грижим за хората, които са около нас и които са ни близки. И вече оттам насетне главните герои всички се занимават с това, защото в общи линии цялото село ги игнорира, тъй като те са проклетия род и който се доближи до тях вече. И при него се случват някакви такива странни работи. Те се научили да бъдат много сплотени помежду си като семейство, защото те живеят на ръба на селото, в една самостоятелна къща и са свикнали да се подкрепят и да са много задружни. При моите проекти целта е аз да се забавлявам. Ако успея някой друг да го накарам да се забавлява, окей. Но по принцип, нали Сибила ми разправила, трябва да се носи послание от цялата история и глупости. Обаче аз съм отраснал с филмите на Жан-Клод Ван Дам, които посланието не е толкова... Има там някакво, но не е толкова важно. Просто трябва да гледаш как се бият. Това, което е казано навсякъде, е, че е история за края на света и майите едно време са, един от тях просто е направил предсказание. Светът ще свърши еди коя си година. Обаче това предсказание е отишло из целия свят и накрая майите са се притеснили малко, ами ако не се случи, резюмето ни малко ще се провали. И затова са направили план да унищожат света на датата, на която са решили. И са си направили зомби майски войни и една машина, която да унищожи света. As gratitude for your trust, you will receive a flyer, a pink umbrella, a Siberian hamster and a cabbage stamp. Money permitting, you might also get an old potato and an oral report of what went down. Слънцето и луната са ми двете действащи лица, освен главните герои мъжа и жената, които са свързани с тях. Но става въпрос в историята за баланса и за поддържането на баланса в света. И посланието е едва ли не откри магията в човека до теб, но това ще се разбере по-нататък. Съществата, които всъщност
състопаните са много древни и живеят в основите на старата столица и всъщност София, която била Сердика. Тези същества поддържат баланса на света, като се грижат за удобствата на Луната и Слънцето. Главно на Слънцето, защото той е бесен млад бик, който се бунтува от време на време, а Луната е спокойна, тиха кравичка, която трябва да се издоява от време на време. Всъщност не е доста редовно, спрямо пълнолунията и новолунията. Всъщност, ако не се поддържа този баланс, ако Луната не се издои или не се нахрани Слънцето с нейното лунно мляко, цялото време ще спре и балансът ще се разруши. Интересното в комикса е, че започва с една илюзорна реалност, приказна, в която съзнанието, което е началото на света, за да опознае себе си, се разделя на 3 части. Така наречените изворни орисници, облачните орисници и един елен, така наречен богатир, който носи, пак отново той е част от българската митология, носи небето на главите си, извите в рогата си. Основното послание в комикса е това, че често представите за самите нас са пречка на това да опознаем и да бъдем това, което наистина можем да бъдем. И това да преборваме страховете си и да не е страх, когато паднем, да се изправим. И за това, че и онези, които са силни около нас, често също имат нужда от това да им се подаде ръка. Исках моите герои да са малко нетипично, но първо нямат имена, а и второ историята няма лоши и добри в моя комикс, има просто забавни истории. Макар че идеята зад комикса е 2 извънземни, които се опитват да превземат земята и никога не им се получава. Но не исках да са нито лоши, нито добри. Едновременно забавно, но едновременно и малко по-близко до реалността. Най-омразното ми е да се боря с перспективата, защото аз винаги, когато рисувам специално комикса, просто искам да има различни гледни точки. И това е най-трудното, защото просто избирам някакви кадри, които дори много често ходя да снимам реални места и от тях гледам и рисувам. Иначе най-любимо ми е да правя лицата на героите, защото просто много често аз се гледам примерно в огледалото за дадена физиономия и гледам от това да прекопирам върху листа, въпреки че те наприличат на мен всъщност. Нямат общо, просто примерно формата на устата или носа, как се смачкал и тук бръчките, всичко това ми е много по-любимо, отколкото да правя примерно паветата в парка, или защото в комикс има парк, или някакви други катерушки, не знам какво още. Да, не съм предполагал, че аз ще пиша сценария, който в началото много ме така
се очудих. Дори Сибила беше харесала една друга илюстрация, също, която беше пък много изключително фантастична. Самите образи бяха вдъхновени от кукерите и от маските. Също идеята за Слънцето и Луната. Доста метафизично. И малко е трудно понякога, когато се освободиш в рисунката, да можеш да обвързеш даден сценарий. И беше предизвикателство. В началото малко се постреснах, но после се оказа много интересно. Почетох малко литература по въпроса за сценарий филмов, как се пише сценарий за комикси специално, каза, че има литератури за това и естествено и с четене. Основната разлика между филмовия сценарий и този, който е при комикса, е това, че при комикса разполагаш с много по-малко кадри и време. Пропорциите са подобни. Примерно, когато има въведението, в което трябва да запознаеш героите, читатели и зрители с героите, пропорции са горе-долу същи. Първите 10% от времето, с което разполагаш, съответно страниците. И е предизвикателство, примерно при комикс трябва да запознаеш, освен с историята, в рамките примерно на първите 5 страници, ако имаш комикс между 50 и 70 страници, именно с персонажите и да ги опознаят веднага като това какво представлява. И съответно да заблудиш читателя за това какво представлява героя. Като съвет, ако някой иска да прави комикс, да си избере тема, която много му е любима и интересна, защото има възможност да се наложи месеци или години да работи по този комикс. И ако не е нещо, което му е при сърце, доста тегаво ще е за работа. Предстои да се издаде комикса, по който работих, и ако има успех и желание от хората, с удоволствие ще направя втора част от него. Имам доста идеи в главата си как да продължа историята им. Flip-flop, hip-hop, foxtrot and pepper to the mixture. Just shake it, but don't fake it. We're junkies of the rhythm. Don't fake it, but just shake it. We're junkies of the rhythm. За вдъхновение пак ще се върна на Spawn, защото това наистина беше първият комикс, който разгледах. Иначе винаги аз адски много се кефа на комиксите на Watchmen, на френския комикс Black Set от Хуанчо Гуарнидо. Те са хората, които всъщност така това е нивото, което се опитвам да постигна. Аз за Black Set исках точно това да кажа, че той прави всичко на хартия. Той рисува дори с акварел. Като видя някой, че прави нещо и че го прави по-добре от мен, почва да ме надъхва и да го мразя. Обаче някаква любовна омраза. И много голям идол ми е Чарл Шулц, създателя на Снупи и Пинътс и Чарли Браун. Макар че... Всъщност не бих казал, че има някой към чието ниво се стремя. Опитвам се да си изградя някакво мое ниво, което аз да съм доволен от него. Естествено, имам още адски много хляб да ям. Голямо вдъхновение, поне последните 10-15 години, са ми анимационните филми на 3D, анимационни филми на DreamWorks и на Pixar и Disney. Те са ми мерилото за качество на мен. Винаги съм искал да се занимавам само с комикси. Аз в момента уча анимация в надвис, но най-голямата ми мечта всъщност е по даден проект, по който аз съм работил като комикс, да го направя в сериал или дори в пълнометражен анимационен филм. Представите ми за бъдещето ми не се изчерпват само с комикси, защото първо искам да остана в България и да бачкам комикси тук, защото има доста хора, на които наистина ще се занимават с комикси, които са, да речем, мои връстници, може и малко по-големи, и искат да се занимават с това и си мисля, че ако се организираме по някакъв начин, може да направим нещо, нещата ще могат да станат. Пазар за комикса има, защото поне нашите неща се разграбват. Буквално първите 3 месеца всичко е изкупено. Хората ни търсят, пишат писма, питат за следващите издания, чакат ни от години да се наканиме да пуснем втора част. Ние пък работиме в тази област и така нататък. Смятам, че след 10 години комиксът ще е съвсем на
друго ниво, защото сега, когато сме и учебен център, при нас идва да се подготвят невероятни художници. Много хора директно си слагат стена и казват, сори, аз това не го мога, това не е за мен, в България няма развитие, но не е така, има. Освен това, ние сме на среща, минахме през най-големите трудности и не се отказахме. Според мен от тук нататък с Грозен ще е по-лесно и с помощта на всички реално ще се развиват нещата. И така. Click, clack, clock, hands moving like a picture. Flip, flop, hip, hop, fox,